ЗДР Майфър. И днес ще снимам с един мой приятел, който се казва Стани. Кажи нещо, Стани. Ще снимаме пак на билярд, защото миналия път не си простих, че загубих от този гаден долен турчин. Какво каза ти? Нищо. Какво каза? Добре. Сега ще се подготвим. Той е про на билярд, така че ще ви бие. Не. За колко пари ще играем? Ами, сега ще видя, защото аз нямам много. Между другото, аз вече, нали, акаунта и канала ми остава същия, обаче ще си сменя името на... не знам. Вече ще ми викате Хермес. Хермес е богът на скоростта. Аз обичам скоростта. Ако сте играли God of War, ще видите как ми режат краката. Добре, да въртим. Пик. Давай. Хайде за 500 ще. Аха, ще играем ние. Почти. Чакай малко. Чакай. Почакай, ма. Малко. Така се вреди ти. Пак. Дай за 25 ще се остава да напиеш. Добре, айде. Ще вкарам черната. Добре. Това да ме приемеш. Какво е това? Стани ме рока. Да. Ще се остава да спечелиш и да играем за 500. Ще играем за 500, дами и господа. Чакай се. Станимир. Вижте го. Той е про на God of War също. Аз съм я превърта. Какво сте пърпата бас? Добре. Направо вкарвай. Опитам да вкарам черната. О, бошке, фак. Извинете ме. Така, добре. Виж, това е смерник, за малко ще да вкарам. Но за малко. Добре, сега... Просто не вкарвай, дай да места, за да се опитам. Ще направя ето така. Окей. Вкарай, я давай, така. Да ти го добро! Добре. Опитваме се да вкараме черната. За да има 500 пари. И да... Вкара ли бе? Да, и то да се... Окей. Сега ми пращай за 500. Аз ли да ти пращам да говнюк? Ти на мене. Я чак, аз имам... Ти е баш. Моля си. Я дай още една. Добре, прати ми да играем. Не. Да, бе, споко, къде беше? Дай просто по една паричка и... Къде беше това? Не, няма да дам една паричка. Вярно. Окей, айде. Така, ляля, колко пари сме печели. точно е. Даже мен да ме няма на целия свят. Горах, май ще игра срещу тебе. Мале, как се паднахме от 1000 няколко човека точно тебе. Мале. Бошке. Да, тига. Пигалката. Браво, ме късмет. Бра. И тук също искам да разбиеш, за да ми се отвори черната. Ще разбия. Леле, аз съм про. Да, сега трябва да вкараш бялата. Да, ще го направя. За да вкарам черната. Знам. Да ти го направя! Да! Готов си. Стига, бе. Аз съм Хермес, бе. Аз съм Хермес, Добре, Хермес. Стани ще ти прави канал, така че... Сега аре да почваме. Изчакай, бе. Окей, бе, споко. Това ще си похарча тук всички пари. Окей, почваме ли? Да. Ще... Така. Ето го, бе. Къде, бе? Бе. Сега се почне едно. Да. Отлично. Аре, леле, колко нули има. Малко повече, отколкото трябва. Бошке. What? Точно.
любимите ти топки си вкара. Любимите ми топки. Аз обичам тия, които са с малка линейка. Но ти няма да го станеш. О, не. Не го прави. Моля те. Не. What the hell? Атка. Пукайте се. Какво викаш? Без конфиденциалността. Точно. Опа. Чакай! Стой! А те, бе. Сега ще направя нещо. Да, нали? Чакай. Усра се. Право. Как ме дразниш? Кой шуми от теб? Дойте, Аспирин. Викайте людей. И какво е така се пее? Ти много песни за Аспирин слушаш. Не, слушай Али Раза. Какво слушаш? Има една песен на Али Раза. Лошо ми. Гледай колко топки ти остава да вкараш аз колко. Колко топки ми остават? Топки? Ага, много интересно. Колко пъти да го вкараш? Окей, топче с Дзи. Това не знам откъде съм го чул. От някой шибан сайт за вицове с китайци. Да. Много си зле. Али Раза тъп. О, пукай ми се, бе. Не го прави. Не, моля те. Какво ми се моли? А! Боже, хайде. Така. Не даде Али Раза. И така. Моля те, не. Така. Не. Не. Хайде, гаднички, дебили. Хайде, Али Раза. Не се вкарам. Ще вкарам. Нали? О, мадафака. Ще вкарам метал. Бутнарка. Какво съм направил? Нищо, фали ти бутнарка. Еба си, Али Раза. О, влизай! Еба ти късметлията, човек. Пеш ли се Али Раза? Какво Али Раза? Завиждаш ли? Да. Пукаш ли се, бе, Али Раза? Пукаш ли се? Абе, пукаш ли се? Пукам се. Еба си играта. Какво викаш ти? Виж сега какво става. Не дей, Али Раза. Ма го правкай. О, готов си. Аре, умря. Доста зле. О, това няма да вкара. О, бошка. Еба си, яке рикошет. Мерси. Мерси много. Няма нещо. О, знаех, че ще го кажеш. Мерси, Али Раза. Поне съм учтив. Лапенце си ти, бе. Сега една песеничка на Али Раза и ти се. О, мале, Ти че огар ли си? Съм като тебе. Давай ми екрана. Чакай. Дай за 25. Аре, дай. Колко имаш? Окей, аре. Ще ме победи. Окей. Ще изкараш късмет. Аре, Аре, бе, ме страхлет, аре. давай, бе, спокойно. Аре. Само да не е повече от 15 минути. Не, бе, човек. Да, 5 не съм. Минаха 10 минути. Виж, бе, пише го. Добре, бе. Аре следващия клип.
Аре следващия клип. Да, бе, нали? Аре бе, човек. Да. И после ще викаш, той Перфанов снима по 10 минутки клипове, по 7 минутки. Аре бе, човек. Ще викаш, клип се снима по 25 минути. Ами, ще го чуя. Аре бе, човек. Стига. аре. Ще направим сега една серия, аре. Окей, с вас беше Кейли. Хермес. Хермес. Или да пробеги Killer Games. Абонирайте се и се лайквайте. Между другото, се лайквайте. Окей, аре, чао. И сега, точно сега ще направим още една серия, защото то е много отворен. Аре, чао. На него нещо му е бъгна. Аре, спира. Окей, аре.